Розова долина Казанлък спечели у дома с 2 на 0 срещу Сокол Марково. Срещата е от 24-я кръг на Югоизточната трета лига. Заслужен успех за домакините с оглед събитията на терена. Селекцията на Атанас Апостов изкова успеха за секунди в началото на двобоя. Мунир Бадарин откри резултата само за 180 секунди след първия съдийски сигнал. След още 120 секунди Ивайло Димитров вкара втория гол. Още доста пропуски пред вратата на съперника направиха играчите от Казанлък. Дебют за Розова долина направи 16-годишния Валентин Христов, който игра като титуляр в центъра на защитата. Бяха много важни 30 точки. Имахме много кадрови проблеми. Така, доста момчета са контузени, имахме и двама наказани. Както видяхте, изключително млади момчета взеха участие днес в срещата. Имам така един апел към публиката, като идват да ни гледат, да бъде една по-сериозна, по-хубава подкрепа към тия млади момчета, защото те имат нужда, сега ти първа прохождат в кавички в футбола и ще бъде нужно така да ги подкрепяме, въпреки грешките, които ще правят. И пак казвам за матча, радвам се, че победихме. Така, ако направим един анализ на първия полусезон, първите 5 мача взехме само 6 точки. Сега втория полусезон, първите 5 срещи сме с 9 точки, което е така, една идея по-добре. Сега надявам се да няма контузии след матча и мислим за следващия кръг. Тогава следващия матч доста тежко гостуваме. Смора винаги е било трудно да гостуваме. Имайки предвид пътя, имайки предвид обстановката. Да, наистина е трудно, най-вече заради пътуването. Иначе условията така, за футбол са добри, там терена е добър. Надяваме се да съдиите така да свирят обективно и най-вече се надяваме момчетата, които са извън строя, да се завърнат и да сме в оптимален състав, защото ако сме така, как да кажа, с толкова проблеми в състава, наистина ще има катаклизми в отбора и определено играта така няма да е на ниво. Сигурен съм в това. Но пак казвам, това пък е момент малките да използват шанса и да го грабнат и да покажат добри игри. Радваме се за победата. Вече бе много важен матч за нас. При условие, че тези два матча загубихме. Най-важното е, че играхме добре, взехме 3 точки, нямаме контузени, гледаме за следващия матч. Хубаво е, като лесно си решиш матча в началото, първите 5 минути, 2-0, и това беше финалният резултат. Ами да, радвам се, че в началото вкарахме тези голови, да се успокоим. Не беше толкова напрегнати, нали, матча. И после просто продължихме да си играем нашата игра и това беше. Влезахме много добре в матча. Тия два гола повечето пъти решават цялата среща. Трябваше да вкараме и трети, защото вече накрая те се дигнаха. Но добра победа, със сигурност. Как виждаш пролетта? Надявам се, младоците с по-голямо самочувствие отново да играете, макар че днес показахте спокойна игра, хубава игра. Ами както виждате, има много вече млади момчета, където включително и аз започват от началото на матча, играят добре, представят се на ниво. Да се надяваме това да стане едно постоянство, защото това е важното в футбола. И ако има постоянство, ще има и успех. Влезнахме доста агресивно в матча. Видяхте, направиха две грешки, ние се възползвахме максимално от тези грешки. Вкарахме два бързи гола, бързо успокоихме играта. Видяхте, вървяхме през цялото време топката. Нямаха почти никакви ситуации пред нашата врата и заслужено спечелихме мача. Доволен съм от мача, скочихме здраво. Благодаря на треньора за доверието и се надявам да продължаваме да го радваме. Как виждаш школата на Казанлък? Ражда все повече и повече футболисти. Вече в А група си имаме даже и вратар Петю Маринов. Сега добре влязохте със самочувствие второто по време. Стараем се и да продължаваме, тренираме с всички сили. Как видя мача? Лесен двобой или важното, че решихте рано до 5-та минута? Ключово нещо в двобоя беше, че влезнахме здраво и до 5-та минута успяхме да вкараме два бързи гола. След това се успокоихме. Следващия 25-ти кръг розите гостуват на футболен клуб Родопа Смолен.